Нищо не работи, учим медицина. Супер дълго не искаше да излезем толкова. Сетна съм твоя, ти креш ме уняя на ния. Денис, благодаря. Господин Реде, защото ме следва 450 хиляди човека, не мога да последвам всички. Имам право на 10 хиляди. Да, Рогов пак не излови, че ще се пусне на лайв. Така и предполагах, не съм го и очаквала. Харесва и тази прическа, да? Ще почна почеста така да я нося. С кой да играем? Има ли някой от нашите? Няма никой, предполагам, нали? Има ли смисъл да питам изобщо? Защо този бургер гладно остана? Добре, Каляна, аз вече слушам с 10 път почва ми писва. Харесва ми много песни, трябва много пъти вече съм на участие. Мерси, Таро, на кое? Любимия ми бейк роуз, панаксиране. Кой ви е любимия бейк роуз? Как ще най-гадния? Косата благодаря много. Нямам свободен Влад. Мерси, да. Кой ви любим бейк роуз? Панаксиране на уникален. Опа. Преди като тренирах, в мъж не намирам колко на мъж. Няма го него, вели не мисля. Изгърби обичам. Преди като тренирах, като читвахме с моите приятелки, ядяхме нещо, нали, което не е месо, яйца и така нататък. Ядяхме бейк роуз с айран. Буквално това ми беше най-любимото нещо да ям бейк роуз с айран. И много. С гъби едно айранче топ. В момента се прави еспресото по. Много от тогава аз и преди това съм се обичала бейк роуз. И сега като почна да тренирам, ще видите. Ще стане опасно. TikTok 314 на език. Ако се намирам с кой да хода, ще си хода. Сама няма да хода. Венци, мерси, но Анелина ни обещава да сме 2-3 пъти. Не каза един-два, ама.
храната на Саша, мерси, не искам сама. Получавам някакво лека степен anxiety, като съм някъде сама на място, което не ми е познато и не познавам хората вътре. Почвам се чувствам странно, гадно. Предпочитам да се тръгна, не мога да го издържа. 1,70 м. 1,60 м са ме мерили, ама да. Да, получавам някакво много странно такова... О, Денислав, мерси, просто не. Специално такива работи с някой друг. Пълно е бега. Точка, мерси. Hello, Jim, how are you? О, браво, те го доста си висок. Здрасти, Наде, как си, какво правиш? Величко, мерси, TikTok 6 милиона. Не съм велик. Thank you, Jim. How are you? Добре съм, Наде. Нищо не правя, какво се чувам ти.